Да, поддръжка. Голяма поддръжка. Да. Сменяме нещо. Така че дай. Не, сет сликаш вели. Години, 7 години и 3,5 години бенефиция, 7 години работен стаж и 3,5 години. За 10 разширено плува, 20. Утре Македонец по вас ще събранието, не ли е време? Или вечно е критичен? Какво не кажете? Стойно беги са. И за пенсионерите, и за младите. Единствената искрена опция. Chiara, si deve autore. Да се държите. Отлично добро, вие как сте? Сега трябва... Да. По-яко там. Едино по-яко. Не следва да сме. Що е трябваше? Не навила съм вчера. Ден по ден не се будете, робим за всичко. Isso explicar. Дигай туба, свикайте. Партията първо. Браво, Ще ви дадат да ви се отворят